Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Виждате, че дъската няма. Това видео е малко по-нестандартно от обичайните ни такива. Записваме го малко над 2 часа след края на втория полуфинал на Световното първенство и съответно победата на Франция над Марокко. Казвам, записваме го, тъй като за моя огромна радост гост в този епизод на Board the Game за този анализ е моя колега и най-вече добър приятел Даня Любомиров от Sportal.bg, когато може да гледате на много места в Sportal.bg, да му четете статиите, да го гледате в много предавания, много активен и сега ще бъде активен и при нас. Дани, добър вечер, то добро утро, не добър вечер, не знам, но много ти благодаря за включването. Да, добро утро, добър вечер. То хубавото на този формат е, че когато и да ни гледат зрителите, зависи си от тях, така че добър вечер и добро утро на всички. Да, то в крайна сметка видеото трябва да излезе сутринта, така че за много хора ще си е точно добро утро. Както си реши, това. Да. Да, ще навлезем в някакви детайли около матча. Правим се първи път такова видео, но на мен пък и с теб сме си говорили. Искам и се да стават все по-чести, тъй като те носят и актуалност, разбира се. Знам, че много хора я търсят. Пък и когато впечатленията са пресни, е най-лесно, когато направим едно такова видео малко след матча, е най-удобно дори и за нас реално, тъй като всичко ни е просто в главата много актуално. Ами да, аз не знам дали за мен е много лесно, обаче за мен е много прясно, както ти каза. Това са ни пресните впечатления. Така че при положение, че и след имаме и идея за бъдеще да правим такива неща, аз примерно ще имам много по-голям стимул да гледам много по-внимателно мачовете след това. Ти си гледаш достатъчно внимателно. Това е ясно. Да. Кажи ми, преди да навлезем наистина в някаква конкретика, тук съм и подготвил някакви неща, които да анализираме около двата гола и други съответно акценти от мача, но кажи ми общи впечатления така от срещата. Марокко, голямата прекрасна приказка на този турнир, приключи с участието си Франция на още един финал, взе си мача, сега може би не е със същата лекота, разбира се, като Аржентина, като игра, защото и Марокко направи в атака, имаше своите положения. Но в крайна сметка Франция си стигна в своя стил общо взето до победата. Аз така гледам на нещата. Ти си напълно прав и на мен ми беше интересно преди матча, защото според мен, примерно вчерашният двубой Аржентина изигра най-лесния си матч от последните 2 години срещу Хърватска на полуфинал на световно първенство. И просто така се получи. Никой не го е бил планирал. Просто така се случи, като го погледнеш и като върнеш назад лентата от всичките им 41 двубоя, откакто, примерно, може да кажем последния, дето беше срещу Бразилия 2019-та. Но това е за другия матч, няма значение. Днес на мен ми беше много интересно толкова хвалени, толкова прехвалените дори мароканци, как ще се държат с топката в крака, защото ние до сега не сме ги гледали чак толкова в ролята на отбор, който играе с топката и който обича да... Не че обича, но който е провокиран да създава нещо и да прави положение, не просто да стои назад или да се позиционира с 5 по 5 и един човек отпред нещо си, нещо такова на пред наказателното поле, за да евентуално прави контратаки, които да включват по 4 души да се пускат като по сигнал напред, нали? Което виждахме срещу Испания, срещу Португалия, така се стигна и до гола срещу Португалия, например. Но тук беше единственият случай, в който не само те за първи път получиха гол, но той падна толкова рано в матча, че оттам нататък каквато идея да имаха мароканците да си играят по начин, по който си го правиха преди, то се провали. И то не че се провали, но то просто беше разрушено, защото за първи път в световното първенство и за първи път в последните им 10 мача те инкасираха гол и изоставаха. И те всъщност играха целият двубой, изоставайки. И за това най-после видяхме нещо, което може да ни хареса в играта на Марокко с топка. Защото преди нещата, които ни харесваха за Марокко, бяха винаги някакви свързани с невероятната им, да не знам, мощност, някаква идея там, някакви неща, които изобщо не са свързани с футбола, с играта в стопка, и си измисляхме някакви дори допълнителни такива емоционални моменти, които ни караха да се възхищаваме, но те нямаха общо с топката. А сега вече имаме от Марокко доказателство, че те могат да го правят.
Да, разбира се, и да, все пак трябва да припомним, че стил и предишният селекционер Вахид Халил Ходжиш, който пак не изведе отбора на първенството си, беше точно такъв, в крайна той сметка. беше точно. Атакуваш с игра с топката. Това е стил, който, например, в турнира за Купата на Африканските нации не е много удачен, тъй като там повечето отбори разчитат именно на здравата защита и атаките са редуцирани до минимум в мачовете. Така че, например, ако някои хора се чуят защо Марокко там не успява, това е причината, но сега се радвам, че дори се видя вече в. Не, че до тук Марокко не е имал атаки, не е играл такъв футбол, не е показвал потенциала си в нападение, но сега някакси беше много по-впечатляващо, набиваше се на очи според мен в тази среща, тъй като Марокко беше в такава ситуация. Точно в такава ситуация. И Марокко бяха и срещу Испания, и срещу в предишния си двубой с Португалия, дори и сега, те бяха в ситуацията на аутсайдер, който и трябва да върши неща, които по принцип може би дори не са му приятни. Аз не смятам, че Хакими е изиграл невероятен турнир, защото Хакими правеше неща, например, действия бек на Марокко, който никога няма да ги прави в ПСЖ. Никога, или поне ограничено, така да кажем, няма да изпъква с тях в ПСЖ. Но той трябваше да ги прави, защото това е сега Марокко вече. Нали? Ти, което спомена за африканските нации, така е, напълно те подкрепям. И не само защото съм голям познавач на африканския футбол, но защото така се случи турнира тази година, който беше много няколко месеца само преди световното първенство и това ни даде все пак някаква представа за това кой е най-добрият отбор от Африка и какво може да очакваме до голяма степен от Африка. Но ако направя паралел с Мексико, тъй като аз не че съм голям познавач на северноамериканския футбол или централноамериканския футбол. Нещата, така че... Добре, окей, окей. Благодаря ти, но примерно Мексико срещу Аржентина се държаха като отбор, който никога не е тренирал това. То дори да име в ДНК-то на Мексико не е това да стане и да джаска топката по безобразен начин и само да чака да стане 0 на 0. Не казвам, че Марокко са го правили срещу Испания, например, но Марокко просто нямаха топката тогава. И те се поставиха в положение, в което трябва да страдат и трябва да ги отбиват. И срещу Португалия имаха огромното удоволствие на това. Ние сме си говорили с теб и преди. Може би 30 центрирания второто полувреме, които не намериха нито един португалски човек. Марокко толкова добре се справиха с тези предсказуеми действия на португалците, че обаче сега се стигна до момента, в който не само трябва да изостават в самото начало на матча, ама и, например, контузията на Саис, която беше контузия още матча с Испания, ако не се лъжа, до голяма степен. След това той трябва да играе с инжекции. Там Рабат трябваше да играе с инжекции. И Мазрауи също. Да, да, понеже аз тук съм си подготвил, знаеш, аз ти изпратих за ти, кажа горе-долу какви за темите, които съм си подготвил. Да, е толкова... Така че ми се иска за всяка да отделим наистина по-малко, тъй като накрая минуто ще стане 45 минути и ти така и така казваш за Саис. Тъй като за Франция ще си поговорим при всички положения. Първо ми се иска да споменем именно за променената схема на Марокко и причините реално за промяната на тази схема, защото изглежда иначе до голяма степен странно как един отбор играе много стабилно в една формация, цял първенство стига полуфинал и точно за матч с Франция схемата бива променена. Тук ще опитам да си споделя екрана и се надявам, че ще се види това, което трябва. Ще отворя тук един скриншот, който съм си направил с състава. Тази тройка в защита, Саис, в крайна сметка не беше Агер, беше Дъри. Явно до последно имаше някакво очакване, че Агер може да играе. Но при него също проблем е контузия. Саис е контузен. Тоест, още гледайки тези тримата заедно с Елия Мик, за мен една от причините, ще ти кажа моите две, една от причините да се премине към формация с трима в центъра на защитата бяха именно проблемите на двамата. Да, те са много стабилни, те са основните титуляри, но след като и двамата са общо взето на един крак, то оттам насетне може би им е трябвало, просто това е била идеята и на Реграги да има трети човек в лицето на Елия Мик. Поне такива бяха моите виждания. И вече когато имаме и Дари, там вече нещата, наистина вече говорим за един друг състав в отбрана, за абсолютно различна основа в отбора. И другото е, че при схема с трима централни бранители все пак би трябвало да има по-добро покритие на десния фланг, където ясно кой атакува от другата страна. Това е Килиан Мбапе заедно с Тео Ернандес. Тоест, това е фланг, по който Франция очаква да създава много опасности.
така би трябвало Марокко да има повече сигурност в тази зона, но както ти каза, когато падна гол в самото началото, целият план общо взето се разбива, а той, този план се прави общо взето за голям период от мача, на теб се разбива още в петата минута. И той се прави в много различни спортове за голям период от мача. Да. Не, няма да говорим сега за тенис, но това, което ти спомена е напълно факт, но аз бих включил Маздрауи като човекът, който не знаехме дали ще започне напълно невъзстановеното да, ми на лично напълно свеж. И Маздрауи, според мен, със сигурност е имал огромни болешки в началото на двубой, но това е просто полуфинал на световно първенство. И човекът е изкарал 45 минути, защото това не знам дали ще му се случи отново някога. И това, което споменах за Амрабат, който иначе сега се котира като един от най-добрите халфове изобщо в световното първенство. Амрабат е на инжекции и е престоявал в болница до 3 сутринта, още от преди двубоя с Аржентина. Не с Аржентина, извинете, с Испания. Да. Така че това са наистина важни фигури, то ключови фигури, защото все пак Марокко няма потенциала да, както Франция, нали, да си позволи да кажат, ами той няма да играе Бензема, ще играе Жиро. Тези ключови фигури са, със сигурност вече на този етап от първенството са имали огромни физически проблеми и то днес точно им се наложи да ги преодоляват по начин много по-различен, отколкото са били преодолявани в двубоя с Португалия. Защото тогава Марокко, не че и с Испания игра с топката, но тогава Марокко с Португалия също те си поведоха сравнително равно. Но сега тук вече нямаше как някой да се скрие или някой да разчита на някакви други системи, които означават дай да си стоим назад и да не играем с топката. За щастие, Марокко все пак решиха, че ще дадем всичко от себе си и ще опитаме да играем с световния шампион. Да, и се справиха чудесно. Всъщност трябва да обърнем внимание, че вече с такава умора, ясно, всеки иска да играе на полуфинал на световно първенство. Но да, никой, реално... няма да каже, никой няма да каже на треньора, тренер, аз не мога. Нали? Да, това е напълно ясно. Но и другия проблем, че то дори да каже те следващите опции на треньора, той, нали, няма по две суперзвезди Лали Треграги в състава на Марокко. Да, и ние имахме ключови постове, като ти спомена за защитниците. Ето, нали, само защитата, като имаме предвид. Да, те увеличиха защитната линия, например, от 2 на 3, сменяли се там. Амрабат, ако не... той между другото беше страхотен за пореден път, но представи си Амрабат, ако го няма, е такава фигура, като я няма в състава на Марокко, то няма кой друг да влезе и да очакваш да направи. Да, няма кой друг да го направи, но говорим за огромна промяна като основа, като синхрон, като заставане, като придвижване на отбора. И това дори според мен и в първите минути си изигра някаква роля. И ми се иска от тук директно да преминем към първия гол. Извадил съм пак тук два скриншота. Отново ще споделя екрана. Надявам се, че това е удачен начин да показвам такива неща, като я няма дъската, съответно, около мене да си ръде магнитите. Това е момента на паса на Варан към Гризман. Кажи ми твой прочет на ситуацията, тъй като реално имаме петимата марокански футболисти в линия в защита, имаме Амрабат на позиция. Единството, което аз само там започвам, е, че Варан си напредна от собствената половина до тази позиция, от която направи пас. Тоест нямаше никакво заставане срещу него, никой не му попречи на този пас. Но реално грешката е на Ел Ямик, това е човека, който е до Гризман. Гризман тук прави едно влизане първоначално, отне внимателно на повторената навътре, очаквайки подаване от Варан по-рано, но всъщност такова не идва. И вече оставяйки на тази позиция, просто говорим наистина за объркване на бранителя. Първо, Ники, ти много по-добре ги анализираш тези неща, защото и аз съм се учил от тебе. Но пък има и опит да анализирам на такъв тип скриншот. И това първо, това, което ти казваш, е типично все пак за за Марокко. Защото ти, както каза, Варан на никой не му идва идея дори да го пресира или да му пречи. Това е едно, защото го оставяш той да си прави каквото иска. И, примерно, ако беше ситуация с Аржентина, Меси щеш да стигне до Варан, хипотетично, и да му вземе топката, както Неймар взе топката от Маркиньос, защото този тип защитници, като изнася топката така, понякога идват суперзвездите, и защото иначе нямат по друг начин как да се развият атаката без тях, и те поемат нещата, и те тръгват вече да пробват тези диагонални или вертикални подавания. Ти дори сега спомена,
има коридор за пас към Варан, който би бил много по-добър даже от този, който не Варан, не Да, говоря към към Гризман. подаването, много по-добър пас би могъл да получи Гризман. И ние го виждаме сега, ако тук можеше да начертаеш една линия, нали? Но Е, те това зрители... ще се усъвършенства с времето. Да, ще се... Да, естествено, но те зрителите горе-долу си правят сметка. Но въпреки това, Гризман, понеже е Гризман, понеже е най-добрият халф в... Ако го смятаме за халф в тази нали, френска тактика и френски подход към мачовете, той е най-добрия и съответно той успя да свърши от нещо, което не е нищо особено, защото даже не беше прогресивният хубав пас, той там успя все пак да свърши нещо и ще има ли скриншотове за следващите развития на ситуацията или да ги... Да, имам още един. Да, говори спокойно. Аз сега пак ще си покажа. Имам още един, пък съм извадил, не съм прекалявал, съответно, за копирайтнат, надявам се. Не, няма копирайтнат със сигурност, но ето Да, вече. но това е Тук другия вече вид. е съвсем различен. А между другото, това са секунди само, които минаха между твой скриншот и предния. Да, И това тук са 2-3 вече секунди. това е различна ситуацията. Е, тя тук ситуацията вече до там. Сега, първо, ако се върнем на тази ситуация, само това ще добавя, като казах, че аз по-ги 4 разбирам. секунди са минали. 4 секунди Да. само са минали. Само това ще добавя, че в първи момент, като видях ситуацията, Елия Мики е защитника, който няма нужда да прави това движение. Той реално решава, че ще пресича тази топка. Особено когато говорим за Марокко, за една солидна защитна формация, в такава ситуация е много по-добре ти да останеш с човека, да не правиш такова движение, тъй като ти рискуваш. Не стигнеш ли до топката, то при него има и някакво подхлъзване, но така и така да заобиколи Гризман, да пресече този пас, беше много трудно. Да не говорим, че Елия Мики е даже разваля линията на своите Точно съотборници. така. И ти виждаш каква дупка се образува съответно между Мазрауи и там това е Румен Саис, който още играе до този момент. Нали? Ясно, че не е в идеално състояние. Тоест ти нарушаваш линията, ти рискуваш много. Не стигнеш ли до тази топка, за тебе остава човек, който е свободен. Така че това е първата огромна грешка. Да ни... Тук това слушах и доста други анализатори, къде-къде по-реномирани по западния свят, които това казват, че просто защитника трябва да си остане с нападателя и да го съпроводи общо взето, да го затвори до наказателното поле, но Точно не трябва да се така. рискува. А вече тук за мен озадачаващото беше и също не озадачаващо. Това е фактора Килиан Мбапе. Вижда се, Жиро има един човек, след това около Мбапе, при момента, в който той опита някакъв удар, бяха 6 човека. И затова Тео Ернандес, той може да се види тук горе. Той си, опа, така, ще върнем да тук горе, той си дига ръката още от самото начало. Тоест, той през цялото време е свободен, всички са за Мбапе и за Жиро. Между другото, Тео Ернандес не дига ръка, за да... В смисъл, той е толкова бърз, че той дига ръка предварително дори от момента, в който иска да получи топката. Защото, както виждаме в ляво, естествено, той е доста сам. Но той иска да... Той вдига ръка още когато си помисля, че ще започне да прави този пробив, където има и празно пространство вече. Да, И тук... но той е напълно наясно, че негови съотборници са увлякли защитниците на Марокко и то него никой не разбира, че е на тази позиция. Никой не го следи. Точно защото човекът, за когото ти говореше в предишния скриншот, беше вече до голяма степен и развалил линията на Марокко. И те оттам вече са компрометирани. И сега вече, когато Гризман е на такава позиция, той вече има няколко възможности как да продължи атаката. И това е Антуан Гризман, който играе невероятно за Франция. Нали, това не е някакъв случайен футболист, който вече има няколко опита и ти сам каза, единият е покрил Жиро, окей, обаче Мбапе тича и някой друг трябва да се ангажира с него. И отделно от това, зад гърба им на всичките тези споменати топ футболисти, Тео Ернандес си е сам и си дига ръка и всъщност от една гледна точка не знам ли трябва толкова да ги критикуваме, защото голът на Тео Ернандес не беше някой да му е подал на празна врата, например. Абсолютно. Беше изумителен гол все пак на Тео Ернандес. Той имаше много работа да върши от момента от рикошета там, където стигна топката до Да, него. напълно съгласен съм. Намеря много високо, забия в тревата, т.е. да я прати и някъде. Я заби по единствения начин, по който можеше да мине под вратаря, нали, покрай вратаря, за да влезе и във вратата. И това изобщо не беше нещо, което ей така с крак просто я засичаш в някой свободен ъгъл. Да, Той си беше. изработи ситуацията, а вече за атлетизма да го направиш, все пак кръка е над главата в това положение. Това е пак някакъв тип ножичен удар.
И това пак заслужава много поздравления за... Да, да, като гледах на над метър и половина си я намира със сигурност, така че това си е достатъчно нали, трудно. това не е просто да ти я дадат на празна врата и ти да стреляш. А Така, то е че... разстоянието между вратаря и градата е толкова, нали? То е колкото за топка и половина, така че... Той е колкото да мине топката по Да. единствения начин. Да, той за това изстреля така, че да мине просто. И нямаше по начин Аз как. не очаквах, че ще влезе, то се оказа, че има място, нали? От общия план трудно се създаваше Да, от общия такова план впечатление. следствие се оказа, да. Но Да. не до критика, нали? Общо взето просто до анализ на ситуацията в крайна сметка. А след това ми се иска да преминем към поведението на Франция до 2 на 0. Виждам, че все още за някои хора, то и аз съм го казал в канала, но за някои хора продължава да бъде впечатляващо, че Шок ли? Франция дава топката на съперника, че не атакува на всяка цена, вкара втори гол, че играе прибрано. Аз си не знам, имам чувство, че някои хора не са гледали световно 2018-та. Аз много пъти казвам, не съм от най-паметливите хора. Т.е. ако ме питаш сега 2018-та в групите, какъв резултат, какви резултати точно са постигнали англичаните, да кажем, или французите, няма да ги цитирам дословно. Обаче Няма нужда, а той метода на игра на 2016 Франция, беше същото. да, метода на игра на Франция при Дешан, нали, той си един и същи и никога Франция не Франция е той, който се печал. изхвърля в нападение, ако не се налага. Да, и за това една от теориите, които проследявах преди самия този полуфинал, защото все пак от една страна имаше един топ фаворит, световният шампион на полуфинал на второ поредно първенство, от друга страна имаш, нали, тотални аутсайдери, но пък от друга страна отбор, който не е получавал гол реално до сега, защото единственият беше един автогол, дето нямаше нищо общо и с автогол, беше Да. чиста липса на късмет тогава. От една от теориите, които следих, беше ако Франция опита да даде топката на Марокко или се случи така, че заради развитието на мача Франция по някакъв начин даде топката на Марокко. Ами ние не знаем как ще действат мароканците в такава ситуация, защото не им се е налагало до сега срещу отборите, с които са играли и са били аутсайдери. И ако понеже накрая статистиката беше нещо от рода на 30 срещу 70, сега малко перифразирам, може би да е, но нещо такова беше, доста от рода на една трета срещу две трети. Да. И напълно нормално ми се струва, особено когато поведеш в петата минута, аз това беше първата идея, която ми изникна в главата. Франция вкара по някакъв начин гола, който никой никога не е вкарвал на това световно срещу Марокко. Оттам нататъка заповядайте. Да, Заповядайте 60 на топката. 40, да знаеш. 60 на 40. 60 на 40, значи Ама, не е чак толкова. Това е по стария тертип, нали? Без вече уния проценти там, дето е ничия топката. Нали? Е, Вече да. Това... Което пък, да, това е друга тема на разговор, най-вероятно. Но в позицията на Франция, особено Франция на Дешан, ние не говорим Франция 98-2000-та или Франция 94-та. Ние говорим Франция на Дешан. Това е човек, който спокойно би могъл да бъде. Той е консервативен треньор сам по себе си. И го е, и постигва всичките си успехи, бидейки консервативният треньор, който знаем. Разполагайки естествено с невероятни футболисти, но ги ограничава много често до такива роли. Примерно това е за мен за първи път турнират на Гризман, който не е ограничавал Дешан в някаква роля, а по-скоро е бил му е давано поле за изява в някаква свободна роля, в която Да. да не трябва да се да следи нещо друго, какво се случва покрай него, а просто му е казано, като вземеш ти топката и тръгнеш на някъде, другите ще се съобразяват с теб, а не ти съобразявайки се с примерно крилата или Оливия Жиро. Да, така е. Гризман за мен е брилянтен. Знам, че вероятно ако Франция спечели трябва световната пак. битва, да кажем, Мбапе ще бъде възхваляван най-ново, ще получи MVP и така нататък, но за мен Гризман е просто изключителен. Да. И си мисля, че много точно за Франция съвпадна този момент с разрешаването на казуса между Барса и Атлетико и факта, че Гризман оттам насетне просто започна да играе повече, влезе си в ритъм, явно е свеж, има добра енергия, добре съхранение за това първенство. Така му се развиха нещата през сезона до тук. И наистина прави изумителни неща, най-вече в защита. Аз го видях два пъти в този матч с чисти топка от наказателното поле при добра атака на съперник. Така че... Това, между другото, сега не искам да казвам, че много разбирам или нещо такова, или много знам. Обаче, това, което ти сега описа, беше причината Гризман да не успее да направи невероятна кариера в Барселона. Защото те там това не го разбираха. Барселона, нали, от техният мироглед за футбола и техният
как да кажа, тяхната философия, си казаха, ние дадохме 100 милиона за тебе с идеята ти да бъдеш нещо като Меси. И те по никакъв начин не разбираха защо той трябва да се връща толкова много назад и да убира толкова много топки и след това да го чакат да се премести 30 метра напред. Но не това му е начинът на игра. Но това му е начинът на игра, който е, да, който е възпитан от Диего Симеоне. И Диего Симеоне, например, е много добър с това да възпита такъв тип футболист, от който сега Франция се възползва по невероятен начин. Барселона обаче не само, че не го разбираха, не им трябваше. Те искаха там той да е човекът, който ще завършва с паките или ще дава финалния пас. Супер точно го кажеш, ма дай завърсувам в друго видео, че тук има още няколко неща. Още да, извинявайте, естествено. Да отбележим. Тук съм си записал за атаките на Марокко в началото на второто полувреме. Ти все пак ние поговорихме за атакуващата игра на Марокко. Даже в края на първото. Но и в началото на второто те си показаха много ясна идея какво искат да направят. Мен там много ми хареса. Наистина беше отбелязано от колегите коментатори, че просто Марокко си атакуваше през зоната на Тео Ернандес и Мбапе. Защо? Защото Тео Ернандес си е знаем повече криво, отколкото Беки, защото Килиан Мбапе не се връща особено много в защита. Те нещата са простички. Изведнъж там Марокко постоянно имаше ситуации 3 на 2, 4 на 3 и това много спомагаше. В един момент дори видях и тук сега специално си прегледах репортажа преди да си говорим с теб. Има един момент, в който Мбапе почва да се връща в защита постоянно, нали? Вече втора, трета поредна атака, защото се вижда, че там по крилото нещата не се развиваха никак положително за Франция, имаше опасност след опасност. Което е такива неща харесвам. Нали? Това не е отбор, който това е отбор, който дори когато изостава, има идея какво да направи. И мен това ми е супер впечатляващо и много се радвам. Еми, ето ти си намерил нещото позитивно и аз бих казал за Мбапе, защото е Мбапе. Мбапе, аз си го казвам Мбапе. Ами, ако успееш да го направиш, това му се случва и в ПСЖ срещу отбори, които не би очаквал човек да му се случва. Така че той пак си го има това от клубния отбор все пак. Защото много го е лесно на Дешан да си каже, ето ние вкарахме на мароканците, които до сега нали, не са играли никога с топката и сега ще ги подканим те да почнат да играят срещу нас с топката. Ние ще се дръпнем 20 на метра, не повече, даже няма и 20 на може би назад. И след това ще даваме на нашите феноменални крила. Но в един момент ти не може дори да дадеш на нашите феноменални крила. И Мбапе затова започва да се връща все повече, за да може все пак да се срещне с топката. И ти похвали Марокко за началото на второто полувреме, но то в края на първото още беше така. И тогава беше даже по по-различни начини, отколкото ти спомена сега, защото тогава имаше и статични положения, естествено, които са били провокирани от нещата, които ти обясни. Но, например, онази задна ножица и онова спасяване на Льорис, не смятам, че Льорис е топ вратар и той тогава беше топ вратар, от който Франция се нуждае, защото Льорис не е спасявал Франция в някакви паметни моменти, но в този паметен момент на полуфинал световно, Льорис си ги спаси, защото да си ти кажа, на това първенство Льорис си ги спасява бая в матча с Англия, направи супер неща. Ема защото Упамекано е приемал много слаб защитник. Окей, добре, няма значение. Аз също не съм от хората, които обичат Льорис, нали, и го харесват не като възможности, повече като издънки в кариерата му. Нали? Линия, че брилянтен вратар, но до всеки момент може да те закопае. Да. Но в случая... На финала 18-та. Да, в случая за мен Льорис прави много силен турнир. Наистина, аз не съм очаквал да играе толкова добре. И тук е много, много центрирани обра, които не бих казал, че много не трябва да се... Не трябва да се оценяват те, защото защитниците имат съвсем различно мнение за вратаря си, когато той излиза за центрирания, които да обере, и съвсем различно усещане за това дали могат да му разчитат, да разчитат на него, отколкото ако беше просто на градата там или под градата застанал, както много такива хора. И да видим какви интересни скриншоти ще ни посочиш сега. Не, просто за погледнем и втория гол, тъй като трябва да вървим към приключване в взето, че се разточихме, но то нормално, не? Ние с теб по-кратко така не можем. Това се е доказало с времето. Това е момента, в който беше направено грешното подаване. Аз съм почти сигурен, че пак също момче Ел Ямик направи този грешен пас в една ситуация, която не предполагаше толкова
толкова лошо подаване, подари топката на Чуамени и от тук реално започна контратаката. Като той в този момент може да се види, че мароканците имат реално само двама човека, които са малко по-назад в защита, останалите вече точно се подготвиха да атакуват, грешно подаване оттам насетне. Когато имаш и Тюран, той е със свежи сили влязъл в игра, имаш и Мбапе, нещата трудно можеш да ги спреш, нали, да спреш такава атака. Като тук искам да отбележа, че сега точно този момент не съм го отбелязал със скриншот, но не исках и да правя 500 скриншота. Но тук Чуамени запази топката великолепно, успя да подаде между двама човека към Фуфана. И само да вметна за Фуфана, че за някои хора той може да изненада, но тъй като съм имал възможност да коментирам негови мачове още преди 2 години от Френската лига 1, тогава много експерти казваха за него, че да, всички говорят за Чуамени, например, за Камавинга, но Фуфана също е един дефанзивен хаос с страхотен талант, с страхотен потенциал. И мисля, че сега го показва. Аз се радвам за което. Но за мен е този момент е ключов, казвам ти. Ти достатъчно добре познаваш Ашраф Хакими. Той човек, който познава Мбапе, аз не знам защо беше нужно това изхвърляне срещу Мбапе, наистина, още в тази ситуация. Изхвърляш се, зад теб има човек, който е свободен. След това стана абсолютно също. Той хубаво Мбапе ги навърза с супер техника 5 човека, но реално това е. Не му даваш възможност да те навърже, защото той ще те навърже и тук, в момента на твоя скриншот. Е момента, в който единственият момент, нали, в който трябва да му се противопоставиш и да го лишиш от възможности да развие каквото и да е. И ти много правилно каза, аз нали, познавам там Ашраф Хакими. Антонио Конте, ако види това, което направи сега десният бек на Марокко, ще си каже, добре, аз на какво те учих? Защото това никога тогава нямаше да се случи, без да има след това сигурно отделна лекция да му крещят. Знаем как е и Конте, нали? И оттам вече това е твоят скриншот е причината за втория гол. Защото ние знаем, че Мбапе може да направи тези неща. Въпросът беше още тогава и Хакими може би е бил малко риск печели, риск губи и е решил, че това ще рискува да направи доста глупаво според мен и според теб очевидно. Не знам как би казал. Според мен си беше глупаво. Не, просто това беше удобен момент, в който някакси атаката може да бъде укротена, нали? Ако просто си беше останал на позиция, предвид, че имаше още един човек, който му атакуваше зона. Да, защото забележи контекста на атаката. Значи, ти както спомена, мароканците, те не са подредени в линия, защото те не са с идеята да се защитават в линия. Те с идеята да играят с топката, изведнъж топката се губи. И изведнъж Чуамени, който ти също спомена, задържа топката перфектно. Ако не я беше задържал по този начин и ако беше успял да забави нещо или да провали, може да стане някакво връщане назад или изобщо да не се стигне до атака. Но начинът, по който той е отигра, също спомогна за това да стигаме до тук. Както виждаме вече, Мбапе е в съвсем друга роля на откакто влезе Маркъс Тюран като цяло. Защото когато влезе Маркъс Тюран, той е лявото крило. Мбапе има вече малко по нали, централна роля и малко повече свобода там. Да. Което пък е различно главоболие за, примерно, от Хакими, ако е било главоболието до сега Мбапе, той се пренася вече малко и на другите централни защитници. А Маркъс Тюрам, все пак да кажа, той не е лесен за отбраняване, защото той е човек, който като я поеме топката, той иска да мине човекът, който е пред него. Така че не е лоша смяна също. Така че още едно може да кажем главоболие за Марокко и вече когато Хакими направи това нещо, което според мен, ако Конте го види, ще каже аз за какво изобщо те учих на защита толкова време. И вече ето тук викаме на твоя скриншот тук в момента, между другото, каквото и да ти каже като грешна подредба или като правилна подредба, няма вече тук никаква подредба. И абсолютно няма, нищо, като кажеш за този човек, както когато Неймар премина през защитата на Хърватска, както когато Меси направи също Гвардиол, нали, също Гвардиол това. Тук вече Мбапе просто си минава някакви хора, защото е Мбапе. Да, така. И си ги събира всичките заедно. Накрая ясно, той не направи асистенция, рикошет от удара. Тя му се случи, да. И Клумо ни успя да си вкара. Наистина също талантливо момче, което също следи от 2-3 години. Мисля, че 5 секунди беше на терена и вкара. Не, някъде около 45, нещо такова. Нещо. А, добре. Окей, добре. На мен ми се сториха много кратки. Точно смяната, първо докосване. Да.
Но тук вече да, примерно ако сега от този скриншот няма ситуация, в която да критикуваме мароканците, това е критикуваме ги за предишната и предишните няколко микроситуации. Да, Тук вече Мбапе тук няма просто е смисъл. навътре и това, и това, и няма, Да. няма отговор. Да, тъй като видеото ни, както стана дума, е дългичко, доста хора са го разбрали, ево на тези, които са останали с нас до края, но имаме няколко дни до финала. Ясно, че те първа и аз ще опитам да направя нещо специално преди финала, по-различно, вероятно и с някой друг колега да си поговорим, но да, аз ще ти кажа как ти задавам сега темата около финала, тъй като веднага се замислих за игровите стилове. Кажи ми за теб, ето, помисли си веднага на момента и като първи така мисли и да размисли най-вече. Как смяташ, че за Аржентина би било по-удобно да играе Франция? С типичен си стил да бъдат французите, за който говорихме с Дешан, или пък ако Франция атакува повече и се хвърли в нападение, тогава за Аржентина ще бъде по-удобно. Аз съм по-скоро за на мнението, че ако Франция играе в обичайния стил, Аржентина ще има по-добър шанс. Обичайният стил на Франция, кой е, само да уточним? Така, по-консервативни. Малко по... Този от рода на заповядайте, опитайте да. Вие да играете в топката, пък ние ще използваме МБП и Тео Ернандес. Мисля си, че така отбраната на Аржентина може би няма да бъде толкова толкова уязвима. Не знам, така си мисля. Защото сега, ако Франция тръгне да атакува, както в онзи осмина финал 2018-та, яката работа, нали, с повече хора, тогава не знам до колко защита на Аржентина ще издържи. Но те не само усми, да, но те бяха провокирани да го направят, защото тогава Аржентина беше първият отбор, който дръзна Така е, да да. поведе. И Франция решиха тогава, добре, за 15 минути, ние понеже сме супер футболисти, ще ви смажем. До голяма степен на финала също Хърватска беше горе-долу същото, защото имаше един гол, който кара Перишич естествено. И тогава Франция също трябваше да тръгнат напред и то както те си могат. Но това не е нещото, което предпочита Дешан, естествено. Но Скалони има, според мен, два варианта и те са двата варианта, които и Дешан горе-долу има. Защото и Скалони може да се подреди така, че да отборът да се чувства толкова компактен в дефанзивен план, че да разчита на контратаки, защото аз съм гледал в Копа Америка, вярвам, че там са само южно-латиноамерикански отбори, но тогава отборът е играл на контратаки с Меси, Лаутаро и Ди Мария само напред. И се е случило доста добре да се справят, така че евентуално и те биха могли да го така да го да имат успех с този стил. Обаче, ако им дадеш топката вече, като имаш футболист като Енцо Фернандес, защото преди беше Паредес, но аз смятам, че Енцо Фернандес е много по-способен Да, футболист аз така топката смятам. от Паредес. Въпреки, че видяхме в срещу Хърватска, който беше доста по-успешен матч, отколкото когато Енцо Фернандес беше в тази роля срещу Нидерландия, тогава той беше този разиграващ халф. Срещу Хърватска влезе Паредес, Енцо Фернандес получи малко по-различна роля. Тогава пък се оказа много по-успешен матч, но когато имаш футболист като Енцо, имаш много повече варианти. Това мисля, че много се така се харесва на Скалони и не си представям вариант, в който Аржентина ще каже елате вие да ни нали, заповядайте, ето ви топката, пък ние ще си прави каквото Да, искаме, защото да. Франция е много по-добра в това отношение. Според мен Скалони ще прецени, че е по-добре Аржентина да владее повече топката, въпреки че това би подсказало на Мбапе. Нали, вероятно ще имаш някакви способности, както сега се случи да буташ топката по тъча и да заобикаляш дори скамейката на противниковия отбор Да. и пак да си надбягаш нали, противника. Това може би пак ще се случва, но според мен Аржентина ще владее топката и ще иска да играе с нея, докато Франция има това усещане, че дори без някакво сериозно притежание може да разчита на своите сили, особено ако Франция поведе в резултата, както видяхме днес. Защото има го и тази теория, че Франция може да поведе в резултата по много повече начини, много по-различни начини, отколкото Аржентина, защото за съжаление или не, до голяма степен те все още си разчитат на Лео Меси.
така е, но то пък трябва ли ги видим, че разчитат на Лео Меси, нали? И Човека, всеки какво отбор, говорим? който има, всеки отбор, който има Лео Меси, ще си разчита на Лео Да, Меси. мен до ден днес ми е много смешно, като някой каже, е, те само на Меси си разчитат всяка атака през него. Е, то, аз не Ето, мисля, че... оставай да не минава през Да, Лео да, Меси. да. Така. И И за мен остава това Лео е... Меси да не се връща да я поеме. Нали? Ако матча се развива зле, значи Лео Меси отива между централните защитници и поема топката. Тогава той е Да. изолиран, тогава знаеш, че той... Тогава противниковият треньор и всичките играчи са се справили с него. Когато той трябва да стигне толкова назад, че да почне да играе с него. Това е едно от нещата, които може да ти даде, нали, сигнал, че нещо не се получава. Но видяхме какво се случи срещу най-добрия защитник Гвардиол. Един от най-добрите, но може би във всички досегашни там един историки, които съм гледал, Гвардиол по статистика и по каквото и да е впечатление бил най-добрият или поне бил един от двата. Дали ще е в тройка, дали ще е в двойка, Гвардиол си беше там. И Меси получи топката на тъча и видяхме какво стана. Да. И той това го прави в шести пореден матч, така че той не е имал до сега слаб матч. Така че нямам основание да се чувствам сякаш, че едно Меси няма да направи нещо изумително и противно на логиката, особено пък ако е Упамекано, това е идеално. Той е много по-слаб защитник от Гвардиол. Така че... Добре, окей, айде, с една дума, без анализи, кой ще спечели финал. Еми, според мен Франция ще спечели финала. Ето, За май, съжаление. аз нещо такова. Е, сега за съжаление. Аз, знаеш, нямам някакви огромни предпочитания. Да, вероятно съм от хората, които предпочитат да видят, нали, Меси като световен шампион, но... Е, да. Но... То даже моето желание беше да не е Хърватска Марокко, защото това ще да бъде трагедия ужасяващо. Дали? Никой нямаше да бъде... Който си мисли, че за малките отбори това е до време, ние сме си говорили с Е, тебе. това е друга тема, да. Това е... да бъде трагедия. Радвам се, че Аржентина, Франция, защото това са супер Е, това сили. си отива да е финал, разбира се. Аржентина, Франция Това е отива да е финал, финал. който искаш да гледаш. Имаме Да, това е Хърватия финал, Марокко, който мач за очакваш. трето място. Точно така, Хърватска Марокко, то за трето място е трагедия, но нищо, поне е третото място в нашата ли в тази обстановка. Просто Франция има повече начини, по които да спечели матча. Според мен, тъй като те могат и без топка, и с топка, и не само чрез МБП, защото МБП може да бъде крило, може да бъде и централна фигура. Гризман е невероятна фигура в техния стил на Така, игра. така. Ясно, да. Ти неща са ясни. Аз питах с една дума да ми кажеш, ти пак се спусна в И аз обосновка. пак казах с 16 думи. Франция, Франция. Това е. Добре, добре, Дани, много благодаря. Дани Любомиров, от Спортал БГ. За мен винаги е супер приятно си говориме, пък още повече, когато го правим по този начин и се надявам, че вършим нещо градивно и се надявам, че някой ни слуша. Който е останал до края, наистина страшно много благодарим. Не забравяйте да харесате видеото, да го коментирате, оставите вашите впечатления, да го споделяте евентуално, ако считате, че има какво да кажем на хората и на ваши близки приятели и да станете наши последователи и до нови срещи на BoardTheGame.